Здравейте, приятели, аз съм Оги, това е Боби. Здрасти, Боби. Приятно ми. Днес с Боби ще се повозим в неговия Mercedes S55 AMG. Това е W220, 5.4 двигател, 360 коня, 355, зависимост дали в PS или Horsepower. Колата е коя година? 2002. 2002. Да. Неговата кола има нещо рядко срещано, а именно ABC, Active Body Control. Избрахме един доста нетипичен път за днеска, а именно завои за S-класа. Ще си кажете, тия са ненормални. Това обаче е с идеята да покажем какво представлява на Mercedes Active Body Control. Накратко, това е една система с активно качване, реално, с много датчици, с сфери, самите амортисьори са активни, управляват се постоянно, която система на активно качване има датчици за ускорение наляво и надясно на колата, демек за накланяне, има датчици за ускорение напред и назад, де-факто при ускорение на самия автомобил направо или при ускорение, когато спираме. Има датчици, които следят нивото на колата отпред и отзад във всеки амортисьор и датчици, които следят положението на амортисьорите, което много сложно обяснение довежда до няколко неща. Като за начало колата седи изключително равно, постоянно. Независимо колко е натоварите, дали ще следнат 4 човека, дали ще се сам човек, дали ще наблъскате багажника с някакви багажи, които ще я направят по-тежка, колата постоянно седи на едно ниво. Второто нещо е, което е точно нетипичното и заради което сме по тия завои, е, че колата седи равно в завоите. Тя вместо да се накланя купето, постоянно следейки амортисьорите, не позволява на колата да се накланя. Което пък от своя страна довежда до това, че е изключително стабилна в завоите. Като спортна кола. Mercedes 90 и някоя година, когато го представят това, са изключително доволни, сравняват го дори с някои Ферарите от тези години, като поведение по завоите. Боби, искаш ли да ни кажеш малко повече за ABC-то ти? И като поведение в твоите очи, и като надежност, ремонтопригодност? Като надежност, доста по-надежно от въздушното окачване. Доста и по-скъпо, но съответно за това и по-надежно. Колата е много стабилна в завой, бърза кола, малко по-стегнато вози, по-твърдо да го кажем, но това идва и от гумите. Тя е на 18? На 18, спорт пакет, големи гуми, големи джанти. 18-ките в общи линии са необходими и за да може да се поберат спирачките, защото тя е с доста големи спирачки. Отпред е с двойно вентилирани дискове, което ще рече вентилирани и надупчени, 345 мм. Отзад е само с вентилирани дискове, 315. Като едно AMG, разбира се, моторът е ръчно изработен, с подпис на онзи, който го е сглобил в Германия, работника, имам предвид. Много здрав мотор. Ако не се лъжа, е с две свещи на цилиндър. Да, с две свещия. Де-факто има 16 свещи. За всеки цилиндър бобина. Една ли е? Една за всеки цилиндър. 8 бобини са общо в колата. Предполагам с кабели по някакъв начин. С кабели, те са къси кабели. Да. Мотора, макар и AMG, макар и Mercedes, за разлика, примерно, от предния епизод, ако си спомняте, на Marta ML, тук е доста по-безшумен, разбира се, S-класа е. Не се търси бученето и звука чак до такава степен, както е било в ML, доста по-тиха е. Естествено, като S-класа
самата е доста по-безшумена. ABC окачването, освен че държи много добре колата в завои, има още няколко готини характеристики, а именно можеш да си сваляш или качваш колата, да я правиш по-висока или по-ниска. При над определени скорости магистрално, тя всъщност пада по-наниско, за да намали съпротивлението, да бъде по-устойчива в завои. Това вече идва от ABC Sport опцията, която е заложена. Тя се включва с бутон. Да, втвърдява амортисьорите и волана. Започва да вози малко по-твърдо. Не си представите, че това става картинг или че става голф. В никакъв случай. Аз за първ път се возя в кола с ABC и ми се струва така леко нетипично, но пък за сметка на това приятно дори от гледна точка на комфорта, защото аз самия не се лашкам толкова по седалките. Неговата кола е на 250 000 км. За толкова километри Боби казва, че е абсолютно сигурен в километража. Не са малко, в никакъв случай, но не са пък и за сметка на това, както повечето гробници, които пристигат в България на по 5-6-700 хиляди. До сега не е имал проблеми с ABC-то. Една единствена сфера. Една единствена сфера. Или около 300 лева е цената. Как е? Да, извинявай. Не е ефтино, но си заслужава. Как е като цени на основните компоненти? Ами доста са скъпи. Ако не се лъжа, каза амортисьорите по 1000 евро. 3500 лева. 1700 евро. Да. Нямат алтернатива. Нямат, само оригинални са. Така че някои решили да си купуват такава кола задължително преглед в официален сервис. По-рано си говорихме с Боби, че може би буквално да са единици хората, които наистина го разбират това окачане извън официалните сервизи. Аз лично не знам такива. Боби не знам има да ръководава. хора, които са запознати, но най-добре си е в Мерцедес. Да. Особено преди покупката. Защото после главоболията са вече много. Да, прави се така наречения родео тест, който накланя колата напред, назад, наляво, надясно. В общи линии наистина точно като родео. Като родео. Изтества се за... важно е да се изтества, защото тази система работи на 190 няколко бара налягане. И има ли проблем, този тест ще го хване. Има 4 датчика както казах в началото, има 4 датчика по един на всеки амортисьор. Има 3 датчика, един отзад, 2 отпред, които са за накланяне и ускорение и усукване на купето. И 2 датчика, които са за ускорението на колата напред или настрани. В смисъл напред-назад, наляво и надясно. Всичките тия датчици се управляват от 2 контролера, ако не се лъжа. Да. И всичките тия неща трябва да са изрядни, за да бъде окачването в час. Иначе може да те разори. Ние си говорихме с Боби по-рано. Препоръчва се на 200 000 горе-долу да се замени всичко. Да, цялата система на окачването. Което по груби сметки му изкарахме някъде около 10 000 евро. Да. Значи представете си, че си взимате колата за части, да, без труд. Нали, който ако го правят в Мерцедес, ще сигурно още няколко хиляди лева. Правите си сметка в такъв случай, ако си купите кола, те сега горе-долу цените им вървят към 12-13 хиляди лева, 15, нали, може да е, но ако си купите кола за 15 бона, дали сте готови да извадите още 20 за окачване, иначе казвам, изключително важно е това нещо да се провери. Иначе, за модела, който не е AMG, S500, дизелите и така нататък, Боби каза, той понеже се занимава с поддръжка на автомобили, каза... Хоби. Като хоби, да. Дизелите са здрави, особено 6-цилиндровите инлайн. Не се препоръча 400 дизела, защото той е битурбо и всичко е по 2 там.
А разхода му на гориво, той Много каза, висок. че е доста висок. 2 дебитомера, 2 турбини и каквото се сетите по 2 в общи линии. Рядък и съответно най-вероятно и ще бръснат по... Кой ми хване, ще ми бръсне като за последно в сервизите. Най-оптималният вариант, всички казват S500 двигателя, 306 коня, познат двигател, слага се в много модели, здрав и много надежден респективно, без никакви детски болести. Абсолютно понася газ. На Боби колата също, доколкото знам, има газ. Като разход ти каза извън градско 12-15, Да. Зависи как караш, разбира се. Зависи от карането. Градско 15-20 15-20, това на газ. на газ. На бензин по няколко литра надолу. Да, 10-12 извън градско и градско до 15. Да. Пак зависи от стила и от града, защото не навсякъде е еднакво движението. Да, разбира се. Сега ако висиш 2 часа по задръстванията, това завой е доста остър. Ние се движиме с нормална скорост 60-70 км в час, обаче наистина колата застана и залепна, въобще не се накланя. Наистина е малко странно в началото, но пък за сметка на това аз лично я усещам доста по-стабилно от друг автомобил, който би бил с това тегло, 2 тона и малко отгоре и с нас, нали, още по-отгоре. Много стабилно седи. S-класа, разбира се, комфортна. Да, модел 2000 година не е с така най-много гаджети и щуротийки вътре, но все пак не липсват. Аз, ако не се лъжа, всичките X3 комфорт функции са с оптично влакно като кабели, което също е нещо, за което е хубаво да се внимава при оглед на един такъв автомобил, да се види дали няма някакви неработещи модули, копчета и така нататък, защото не дай си Боже да има оптично влакно, което е прекъснато, ремонта ще дере кожи. Заслужава си колата. За тия пари, ако не е пребита от живота, аз за момента харесвам и смисъл, удобна е. Седалките се контролират в много и най-различни позиции. Като опции има както отпред, така и отзад обдухване и подгрев. Нямаш. По принцип, за модела или твоята имаш предвид? Моята няма, иначе за модела има. Да, аз това имам предвид, че Има, модела да. го предлага като екстра, което е Да. определено, особено за кожа, която между другото е перфокожа, е много важно, защото лятото, като се понагреят седалките, като те стопли, иначе спарва, с обдухването идеално. Много помага за лятото. Твоите- За зимата в подгрева. Твоето има обдухване, виждам, на предните седалки, просто на задните няма, но наистина е готина екстра. Да. Разменихме се обратно, сега малко ще покарам, а пък Боби може да се наслади на Да се повозил малко. смисъла на S-класата, а именно някой да те кара. Моментално се усеща още на първото завиване на волана колко по-различно е като поведение и при липсата на това накланяне. След малко като излезем тук от селцето, ще понастъпя малко повече по завоите, но наистина неравностите не се усещат тук. Седи абсолютно равно самото тяло на колата, самото купе на колата. Ще видим как се усеща във волана при неравности, но наистина малко е като на компютъра да играе в интерес на истината. Гледаш през прозореца, въртиш волана, то завива, обаче нито се накланя, нито се усеща това пренасене на масите, което при автомобилите с нормално окачване, което някак си те кара да се чувстваш доста по-уверен в колата в завой. Естествено, това ще довежда и до по-голямо сцепление в завой, защото обикновено, когато автомобила се накланя, едното колело олеква, това, което се пада от страната, която се повдига,
и оттам губиш изцепление и респективно не може да поеме по този начин завоя толкова добре. Нали? Трябва да намалиш скоростта. Чак ми е странно в момента по тия завойчета, защото очаквам да започне да се изнася повече в завоя, ти завиваш, а пък то просто се случва. За толкова тежка кола наистина се усеща по много по-различен начин. Едната ми лична кола също е горе-долу тия кила, 100 кила разлика има, обаче изобщо не се усеща така. Естествено, нормално. С задното, разбира се, то допринася и за разпределението на тежестите, допринася за това, че предните гуми само единствено направляват колата, нали, няма го издърпването в завой, както при автомобили, които са с предно, или пак 4x4, което е ориентирано повече към предното. Много яко е това по завоите, просто. И ще го пуснем на спорт, да видим дали ще го усетиш. Защото в началото и аз много не усещах разлика, обаче като се кара повече. Спорта, освен че втвърдява качването, ти казва, втвърдява волана. И волана малко, да. Може би една идея наистина го усещам, то вероятно при по-високи скорости е Да, усеща се. Повече се усеща. Усеща се и като повече... Като имаш колата вече с течение на времето се усещат всички видове разлики. Много яко хора. Много е нетипично като... Тя затова е и толкова скъпа с това окачване, но... Като поведение. Но кефа цена няма. Има 5.5-цата, има на много ниски обороти вече въртящ момент. Не се усеща бавно, ето сега сме на 2000-3000, 2 тона кола, на изкачване, подема си веднага, не се мота. Загатва се звука на велсмака, рязък е, макар че е с автомат. И всички катализатори си на мястото. Да, Боби каза, че е имал вземане-даване с същата кола, но без катализатори е била още по-рязка, отпушила се, повече мощност е. Но то не е необходимо. С-класа е. Все пак да. Това не е голф бегачка. Усеща се осмака, обаче пък за сметка на това предвид, че с цялата си звукова изолация, както на купето, така и всичките налични катализатори и гърнета, изобщо не е натрапчив, не ти досажда. Естествено, това е S-класа, нали ти. Би било странно да е обратното, може би при по-новите, където вече има клапи, които регулират газовете, дали да минават през някои гърнета, дали да не минават. Там ще е по-силен звука при определени моменти. Супер седи в завоите и лимузина, но може да се раздаваш. Сега разбира се, няма как 2 тона да пребореш физиката с каквото и да е окачване, но просто трябва да се изпита, наистина много е странно като усещане, но пък за сметка на това седи си в завоя, супер готино, поема, ти се лашкаш, нали, от инерционните сили, но колата не. Колата не, да. Можете да получите удоволствие, включително от карането по завой с една S-класа от 2 тона и същевременно следващия момент, в който се качите на магистралата, получавате кефа от S-класата. Боби, ти, примерно като си сравнявал с въздушно окачване, така, много ли е усетна разликата между това и доста се усеща.
трябва да се изпита така, не знам точно как да го обясна. Това също е много хубаво качване, обаче в завоите не е толкова устойчива колата. Не, че не е устойчива, пак е устойчива, но не е като тази. Въздушните възглавници, т.е. амортисьорите, които играят ролята на въздушни възглавници, там се рециклират за по 300 кинта парчета грубо, доколкото знам. Важно е, когато се купува такава кола на въздух, да се прегледат въздушните възглавници, защото освен, че те може да са спукани, нали, да трябва тяхното замяна, дали ще се рециклират или ще се заменят с чисто нови. Ако дълго време е карана колата с спукана или изпускаща въздушна възглавница, това може да убие компресора, защото той постоянно се опитва да компенсира това нещо и работи нон-стоп, а не е пригоден за постоянна работа и гори. И там са още ни 1000 и няколко лева за компресор, ако помня правилно цените, които коментирам по-рано. Боби, много ти благодаря за възможността да изпитам какво е АБЦ, какво е С-класа. Нека всеки да го види и дай Боже всеки му да си закупи такъв автомобил. И по-нов. И по-нов. Хора, благодаря ви за времето. Шервайте, лайквайте, коментирайте. Ако някой иска да се видим, за да снимаме неговата кола, нека да ми пише лично съобщения. Отговарям на всички. Дори да не е за това, ако имате нещо, което искате да споделите, пишете. Когато се сабскрайбнете към канала, за да знаете винаги, че излизат нови видеа, натиснете и иконката с камбанка, за да бъдете уведомени, че има ново видео. Благодаря ви, довиждане. Чао, Боби! Чао!